Направихме стенсилите, сега ще разгледаме и начинът, по който да ги отпечатваме. Това, което трябва да имате, е вече сетната станция, т.е. станцията е вече да е опакована и да сте приготвили върху нея вашата кухненска хартия и самобръсначка. След това взимате едно парче кухненска хартия и пръскалото ви със спирт. Напръсквате обилно цялото място, където ще поставяте татуировката. Забърсвате с натиск и повтаряте действието няколко пъти. Трябва да сте убедени, че кожата е добре дезинфекцирана и зоната, в която ще работите, е чиста. Татуировката, която ще поставим, е в тази зона, но въпреки това почиствате и малко в аванс, т.е. почиствате малко зоната отгоре и отдолу на тази зона, която ще татуирате. След като дезинфекцирате и почистите добре, оставяте зоната да поизсъхне малко. Много е важно нито вие, нито клиентът да бара тази зона. Зоната вече е напълно дезинфекцирана, затова няма място за вкарване на бактерии. Барате зоната единствено с ръкавица. Както виждате, тази ръка, с която почиствах зоната, е с ръкавица, а тази, в която държа спиртът и пръскам, е без ръкавица. Но с нея нямам никакъв досег до изчистената кожа. Следващата стъпка е да обръснете зоната. Бръсненето се прави преди всяка татуировка. Разбира се, стига зоната да има косъмчета. Дори и най-малките косъмчета трябва да бъдат премахнати. Защо? Защото така е по-хигиенично и така стенсилът ви ще залепне по-плътно и по-правилно върху мястото, което сте избрали. Бръсненето става лесно, като единственият съвет, който мога да ви дам, е да не правите дълги движения, а движенията да са доста късички напред и назад. Правите го внимателно и бавно, без натиск, за да не порежете клиента и за да се убедите, че всички косъмчета в зоната ще бъдат премахнати. Ако има пъпчици или бемчици, внимавайте с тях и гледайте да ги заобикаляте. Изтупайте косъмчетата и се вгледайте дали не пропускате някои зони. Убедете се, че премахвате абсолютно всички зони и всички косъмчета там, където ще се позиционира вашата татуировка. Добре, почистихме зоната, дезинфекцирана е, избръсната е. Идва ред на отпечатването на нашия стенсил. Ако искате да станете професионален татуист, можете да се запишете в най-голямата тату академия в България. Линк за нея ще има в описанието. Това, което трябва да направите, е да вземете отново с голата ръка продуктът за отпечатване и да изстискате малко количество в ръката с ръкавицата. Когато изстискате малко количество, го слагате в зоната, в която ще е вашето индиго или вашият шаблон. Намазвате добре зоната. Ако не е достатъчно, слагате още крем. Ако е прекалено, можете малко да го оберете с една хартия. Намазвате зоната. Тук правилото е да няма ето такива бели участъци и наслоен крем на едно място, защото ако имате такива участъци, със сигурност индигото ви ще се размаже и ще станат ненужни и неискани петна. Желаният резултат, който трябва да постигнете преди да поставите отпечатъка, е съвсем леко навлажнена кожа, която просто да спомогне за по-доброто отпечатване на индигото. Но все пак кожата трябва да е съвсем леко навлажнена. Нито прекалено мокра, нито прекалено суха. Защото ако пък е прекалено суха, индигото в тази зона, където ви е сухо, най-вероятно няма да се отпечата. Добре, смятам, че това е перфектният резултат, който мога да постигна. Взимаме нашето индиго и както виждате съм го изрязал плътно по очертанията и също така съм направил малки срезове. Тези срезове се правят с цел то да легне и да обхване по-добре зоната. Понякога, ако не е срязано по този начин, когато го притиснете към кожата, то ще се нагъне и това може да създаде някои деформации в дизайна ви. Срезовете се правят по-скоро в зони, в които не засягат толкова самите очертания на индигото. Достатъчно е да направите няколко среза, където мислите, че шаблонът ви може да се нагъне. Нека сега го поставим. Гледаме да е в центъра, премерваме преди да сме го поставили и когато сме сигурни, че това е нашето място,
просто притискаме средата на стенсила. Притискаме първо средата, а след това притискаме постепенно единият край и другият край. При малките татуировки няма особено голямо значение, но при големите е изключително важно първо да притиснете средата, а след това постепенно да притиснете и двата края. По този начин ще центрирате моделът точно там, където искате да е, и най-важната централна част вече ще е поставена на правилното място. След това останалите странични части ще са фиксирани и ще се съобразят с вече залепената централна част, която е фиксирана и няма да мръдне. Добре, след като сте сигурни, че сте притиснали всяка част от вашия стенсил с ръкавицата, е ред да започнем от лепенето му. Започвате от някой край, без значение кой, като отлепянето не се получава по този начин, като дърпате в тази посока, а по-скоро дърпате странично. По този начин самият лист се нагъва и създава допълнително притискане, което да ви помогне всички детайли да се отпечатат, ако някой детайл все още не се е отпечатал. Дърпате постепенно, не го правете бързо, за да сверите дали всичко от индигото се е отпечатало. Ако нещо не се е отпечатало, можете да се върнете и да притиснете зоната, в която не се е отпечатало. Ако зоната вече е прекалено суха и нищо не се получи, когато притиснете, можете просто да отлепите до тук, да намажете още малко от отпечатъчния продукт и да притиснете отново. По този начин едната зона вече е фиксирана и липсващия елемент ще се отпечата допълнително. Постепенно махате и правите бавно движение до края. Както виждате, целият отпечатък е на лице. Това е важното. Дизайнът е в средата и сме доволни от резултата. Ако резултатът не е това, което сте искали, например, размерът ви се струва прекалено малък или по-скоро позицията не е на мястото, където сте си я представили. Какво да правим в такива ситуации? Не се притеснявайте, случва се доста често, дори на най-добрите да поставят стенсилът си 2 или 3 пъти, докато напаснат точната позиция, която са желали. Това, което трябва да направите, е отново да вземете хартия, да я напръскате обилно с спирт, можете дори да напръскате директно и стенсилът и просто да го изтриете. С спиртът триенето става по-лесно, но все пак имайте предвид, че стенсилът е нещо, което се търка доста трудно. Направен е така, за да може да издържа и доста дълго по време на работа. Тогава няма да искате да се изтрива, а ще искате да запазите очертанията, които да следвате възможно най-дълго. Пръскате го обилно. Колкото по-рано започнете да го триете, ако нещо не ви харесва, толкова по-добре. Ако изчакате няколко минути и чак тогава решите да го изтриете, със сигурност нещата ще са доста по-трудни. Както виждате, дори и сега, когато ви обяснявах, вече стенсилът засъхна доста и е доста трудно да се отстрани. Но в почти всички ситуации ще ви е много трудно да го изтриете на 100%. И това не е нещо лошо. Ако имате съвсем леките очертания на старият стенсил, да ги използвате като ориентир къде е бил той, новият да го преместите в желаната посока, където искате да направите промяната. Например, ако искате дизайнът ви да е по-надясно, ще видите старите очертания, където дизайнът е бил по-наляво и просто новият ще го поставите по-надясно. По този начин старият дизайн ви служи като ориентир къде да не поставите отново стенсилът. Сега ще направим и малко по-голям отпечатък, за да видите какви са разликите там, които също е нужно да знаете. Започваме по абсолютно същият начин. С дясната ръка или която ви е без ръкавица, държите спирта. Този път отпечатъкът ще е на тази част от тялото. Както видяхте и в двата случая, нашият клиент е прав, не е седнал, ръката е изпъната, позицията в която се стои нормално. Краката са събрани, гърбът е изправен, главата гледа напред и това е позицията, в която трябва да поставите татуировките. Тялото винаги трябва да е в нормалната си изправена позиция. Единствено за тази част от тялото, предмишницата, за да поставим право дизайнът, ръката трябва да е извъртяна от китката по ето този начин. Ръката отново е пусната надолу, не е дигната по този начин или в някаква друга позиция, която е различна от нормалната отпусната позиция.
Почувстваме зоната отново, тъй като дизайнът е малко по-широк и ще обхване ръката и настрани. Почувстваме добре както отпред, така и в по-задната част, където ще се завърти дизайнът. Почувстваме малко по-нагоре, почувстваме и малко по-надолу. Следващата стъпка отново е бръсненето. Започвам отгоре надолу, като отново бавно и внимателно с движения напред и назад обирам всички косъмчета. Отново повтарям, доста къси движения при бръснене. Ако правите дълги движения, най-вероятно ще порежете клиента ви. Освен дезинфекцията, бръсненето също трябва да се случи малко в аванс. Тоест, бръснете и малко съседна зона, която сте почти сигурна, че татуировката няма да обхване, но все пак е по-добре и съседната зона да е добре избръсната, което прави процесът отново по-хигиеничен. Без значение дали клиентът е с по-изразени косми или всичко е само мъхчета, винаги бръснете преди татуировката. Идва ред на поставянето. Преди всичко, понеже дизайнът е голям, а също можете да направите и с малките симетрични дизайни, ще си отбележа къде точно искам да ми се позиционира дизайна. Налагам дизайнът на сухо, което няма да го отпечата на кожата. И това, което ще направя, е да визуализирам къде искам да ми се позиционира дизайна и да направя една линия, която да свързва както кожата на клиента, така и дизайна. По този начин, след като намажа с отпечатъчен продукт и тръгвам да налагам дизайна, ще знам точно къде да го наложа, така че да я позиционирам по начинът, по който искам. Това е доста добро улеснение за вас самите. Можете да очертаете дори краищата, ако желаете. Можете да очертаете всичко, което ще ви е в полза при самото отпечатване. Това, което използвам за очертаване, е маркер за кожа. Освен долната част, ще очертая и горна линия. Идва ред на намазването на крема. Отново постепенно размазвам крема, като тук, както видяхте, татуировката се извива доста и по ръката. Това гледайте да намажете доста голяма част от зоната. По-добре е да намажете повече зона, на която няма да отпечатвате, отколкото да намажете по-малко зона и краищата на отпечатъкът ви да не се отпечатат. Взимаме още малко, понеже не ни стигна, и мажем и останалата зона. Размазвайте максимално добре във всички участъци. Следва поставянето. Дизайнът отново си го взимаме и постепенно го приближаваме, точно както сме си го очертали според линиите. Приближаваме постепенно и притискаме средата на дизайна. Много е важно, правете го при абсолютно всички дизайни. Първо трябва да фиксирате средата. След фиксирането на средата идва и отпечатването на краищата. Притискате постепенно единия край и след това и другия. Но тъй като дизайнът ни е прекалено широк и ще се разпъне, ако притисна в момента и този край. Нещо, което можете да направите, е да започнете постепенно отпечатване на този край, като следите какво се случва. И след като вече сте отпечатали част от този край на дизайна, да започнете притискането към другата страна. Това е доста добър трик при отпечатване на по-широки дизайни, които обхващат доста голяма част от крайниците или мястото, на което е поставена кожа. Както виждате, тази линия не е излязла добре, затова просто се връщам и притискам наново. След като дизайнът е фиксиран в средата, дори да се върнете, линията няма да стане двойна, а просто ще си дойде на същото място. Отлепяме бавно и дърпаме настрани. Не дърпайте по този начин. По този начин местата, които сте пропуснали, няма да получат втория шанс да се отпечатат. А по този начин, както виждате, хартията допълнително се притиска и спомага за отпечатването на евентуално пропуснати зони. Печатаме внимателно до края и целият ни дизайн е на лице. Както ви споменах, тялото на клиента винаги трябва да е в нормалната си позиция. Тоест, винаги, почти при всяка татуировка, трябва да е с събрани крака в нормална позиция, раменете да са отпуснати, ръцете да са отпуснати надолу, погледът да гледа напред, гърбът да е добре изправен и да се е отпуснал. Без тягания на мускули, без надуване и така нататък. Както ви споменах, за тази зона единствено вариантът беше да
обърне китката си, за да може зоната да се изпъне и татуировката да се постави правилно. Сега ще минем през всички останали зони и ще ви покажа как аз поставям стенсилите си във всяка една зона от тялото. За тази част тук, външната част на предмишницата, клиентът стои именно по този начин. Отново е изправен, отново е събрал краката, отново е изправил гърба, погледът е напред и просто поставям дизайна. За тази зона нещата стават по абсолютно същият начин. Отново той си е в релакс позиция, изправене и просто поставяте дизайна, докато ръката му е отпусната. Не правете грешката да поставяте стенсилът, когато ръката е свита, когато клиентът ви е седнал, когато дадени части от тялото му са изкривени, когато се е навел. Всички тези действия опъват кожата в други посоки. Тоест, ако поставим стенсилът, докато ръката му е свита по този начин, какво ще се случи? В момента кожата е свита в бицепса и е изпъната в трицепса. Представете си кожата като едно платно, което в момента се е изкривило по ето този начин. Когато поставим картинката на изкривеното платно, след като ръката се върне в нормално състояние, самото платно, което е било изкривено и картинката е върху него, ще се изкриви в нормалната си позиция. Заедно с него ще се изкриви и нашият стенсил. Затова винаги гледайте да поставяте стенсилът на частта от тялото, докато определената част, както и цялото тяло, са в напълно и най-естествената си нормална позиция. Друго важно нещо е да обяснявате на клиентите, че татуировките и стенсилът ще стоят най-прави, когато те са в нормалната си позиция. Съвсем нормално е стенсилът и татуировката да са прави само в тази позиция, в която е било тялото, когато сме поставили стенсилът. Както виждате, в момента дизайнът е прав, но ако клиентът завърти ръката си, дизайнът вече се извива. Ако я завърти в другата посока, дизайнът ще се завърти отново и стенсилът ни ще изглежда крив. Той не е крив, просто кожата ни е подвижна и е нормално, когато движим крайниците си или самото си тяло, кожата да се извива и усуква с него и татуировките, които са част от кожата, да се извиват заедно с нея и да изглеждат криви. Имайте това на ум и го обяснявайте на вашите клиенти. Сега нека се върнем към поставянето на стенсилът в различните зони от тялото. Минахме двете зони на предмишницата. Нека сега отидем малко по-надолу. Когато трябва да поставяте стенсил в тази зона, нещата са почти същите. Клиентът трябва да е обърнат с профил към вас, ръката да е отпусната. Тук частта в пръстите също трябва да е в релакс позиция. Не да изпъва пръстите си по този начин или да стиска ръката в имрук. Ръката трябва да е просто в нормалното състояние, както стои през повечето време. Ръката е нормална, клиентът е изправен, стъпил е здраво на земята, краката са събрани, гърбът е изправен и поставяме стенсилът. Това е. Същото важи и за пръстите. Може би единствената особеност за тях е, че трябва да изпъне леко определеният пръст, ако правим татуировка на пръста или на всички пръсти, но общо взето нещата са същите. Ако правим татуировка на сгъвката ето тук, отново ръката трябва да е в релакс позиция. Не прекалено изпъната, не прекалено свита, защото особено в сгъвката това ще направи голямо влияние. Когато ръката е в релакс позиция, дизайнът определено ще се изкриви. Ако при поставянето на стенсилът ръката е била по-свита или по-изпъната. Идва ред на външната част от лакътя до рамото. В тази зона отново нещата са същите. Клиентът трябва да е здраво стъпил на земята, краката да са събрани, ръцете да са отпуснати надолу, гърбът да е изправен и да гледа напред. Поставяте стенсила именно в тази позиция. Ръката трябва да е добре отпусната надолу. Същото важи и за рамото, като допълнителен съвет за рамото, който мога да ви дам, е, че
при рамото татуировката доста се изкривява и извива и затова, за да бъде отпечатана добре цялата, е добре да си направите хубави срезове в самия шаблон. По този начин, чрез срезовете, цялата хартия ще обхване доста по-добре рамото, отколкото ако имате един неотрязан лист, който след като поставите, най-вероятно ще се намачка. Продължаваме към зоната на гърба. Тук нещата отново стоят по абсолютно същият начин. Тялото е изправено, клиентът трябва да е прав, както в повечето случаи при поставянето на по-голямата част от дизайните. Отново поставяме дизайнът на гърба, всички стъпки вече ги запомнихте, нещата са същите. Същото важи и с тази задна част на врата. И тук е изключително важно главата да гледа право напред, за да може да няма никакви допълнителни изкривявания по кожата на врата. Нека да продължим с останалите зони по врата. В страничната зона нещата стоят по абсолютно същият начин. Клиентът е изправен, отпуснате и просто залепяме стенсилата. В предната част на врата отново абсолютно същото нещо. Ако правите татуировка на целият врат, е да изрежете и дизайнът по тази форма, за да може стенсилът да прилепне по-точно. Нещата стоят и по абсолютно същият начин с гърдите, както и с корема. Отново релакс позиция, добре изправен, отпуснат корем, отпуснати гърди. Клиентът не трябва да се стяга, нито да издува дробовете си с кислород. Трябва да е изцяло отпуснат, за да може позицията на тялото, в което поставяме дизайна, да е максимално близка до позицията, в която се намира през повечето време, т.е. отпусната. Слизаме към краката. Относно бедрото, нещата стоят по абсолютно същият начин. Поставяте го, докато клиентът е напълно изправен, краката са събрани, обърнате напред и просто поставяте дизайна. Относно капачката също е много важно позицията да е ето тази. Не е добре капачката да е в свита позиция, например ако клиента е седнал, понеже ако го поставим в позицията докато е седнал, кожата тук е доста силно опъната. Когато свием крака, дизайнът ще се свие може би двойно и няма да прилича на това, което трябва да прилича. За да изглежда максимално добре, когато човекът е изправен и когато е в нормална позиция, стенсилът ни трябва да бъде поставен в изправена позиция. Нека сега отидем малко по-надолу, при пръстците и ходилата. Тук отново можем да поставяме дизайните, докато клиентът е прав. Няма нищо грешно в това. Единственото затруднение е за вас самите. На вас ще ви е доста по-трудно да поставяте стенсилът в ето тази зона тук долу, защото трябва да сте прекалено наведени и трудно ще се ориентирате за останалите неща, като това да поставите стенсила точно в центъра, да го поставите на точното място, където искате и така нататък. Особено валидно е за най-долните части, като например отзад на ахилеса или ходилата. Затова ще ви дам и друг вариант за тези трудни за достигане места. Другият вариант за поставяне на стенсил в зоните под коляното е ето този. Клиентът ляга по корем и можете да поставите дизайнът в по-удобна позиция за вас, където имате по-добра видимост и по-добре можете да се ориентирате къде точно се позиционира вашия дизайн. Какво е условието тук обаче? Отново клиентът, т.е. неговото тяло, трябва да е в подобна позиция на тази, в която е когато е изправен. Т.е. ръцете отново са надолу, тялото е изправено, краката са сравнително събрани и най-важното, ходилата с едно е стъпал на земята. Ходилата не трябва да са изпънати или прекалено свити. Друга грешка е когато поставим ходилото тук, горе на кушетката и то се свива и кожата допълнително се изкривява в тази част. Ходилата и краката трябва да имитират все едно клиентът все още е стъпал на земята. По този начин поставяте дизайна, докато стъпалото прави прав ъгъл с крака. И следващата стъпка е отново да изправите клиента, за да видите дали дизайнът е паснал така както трябва, когато вече клиентът е изправен и е в своята нормална позиция. Най-често ако спазите добре условията, т.е. ходилото да е под прав ъгъл, останалата част от тялото също да е изправена и да наподобява позицията, в която клиентът е изправен, най-вероятно тогава дизайнът ви ще е отново правилно поставен.
Абсолютно същото е валидно и когато искате да поставите дизайн тук или пък директно на ходилото. Отново, абсолютно същото, ходилата са изправени, все едно е стъпал на земята и правят прав ъгъл. Поставяте дизайна и след това задължително казвате на клиента да се изправи, за да проверите дали всичко е наред и когато той е в изправена позиция и е стъпил на земята. Ако искате да станете професионален татуист, можете да се запишете в най-голямата тату академия в България. Линк за нея ще има в описанието.